Да, футболен град. Първо искам да ви честитя Възкресение Христово на всички българи, на всички хора в Монтана и в цяла България, да са живи и здрави. Това е един светъл празник. Радвам се много. Един хубав матч на хубав стадион, хубава публика. Мисля, че стана един празник за града. Заслужена победа за нашия отбор. Това е най-важното. Защо те смениха? Има ли някаква причина или си измори просто? Не, просто така преценихме. Треньорско решение, така че трябва да са... Не е казано, че трябва всеки мач 90 минути да я игра. Никакъв начин не се отрази отсъствието на Спас Деля днес. Да, Спас е много добър футболист, но ЦСКА е хубавото, че когато някой го няма, било то поради картони или контузии, има кой да го замести. Това е похвалното. Не сме зависими от никой, което е радостното. Условен ли беше настройката за този мач след голямата вечер? Не, просто единствено се опасяхме да ни подходим малко високомерно към отбора на Монтана, защото след тая еуфория и след това касиране на финал, то нас задължава все повече да играем добре. И едно подценяване би ни изиграло лоша шега. Защото финала си е финал, но все пак важното е да сме в тройката и ако може и по-предни позиции. Ако се тръгнете, разгледаше твърде лека победа, така ли беше на терен? Не, твърде лека, нека и отбора на Монтана да дадем заслуженото. Играха момчета, но просто при нас си вкарахме положенията и головите, което е важно.